Нямаме време да го разучите си, той има всичко и аз има неща ги разучавам. Вчера гледах шоколадчета. Шоколадчета има за Friday. Бе, ял се ли до тук? Да, има. Ако си легнеш и... Ето, дай да... Междувременно, от начало влизане, той така, затворено. Викаш се, аз ми помисля, че това е екрана. И аз остава тук си гледа, кралът няма. Кети, всички ексти както си трябва. Тук забравихме да дигнем, чакай. Да. Но това е времето на старата, когато идвам. Опала! Мали. Не ме чакай. Библиотеката. За какво говорим? Това е момчета, няма да пием повече. Стига с пепи. Без глупости. Трябва да има врата.